Огромна трагедия. Разбира се, най-важната мярка това е да се увеличи контрола от страна на пътна полиция. Знаете, че беше поканен директора на пътна полиция на специална сесия на Столичния общински съвет. Всички общински съветници, както и аз, поискахме да има непрекъснат контрол, да има постоянни акции по контрол върху скоростта и съответно шофирането в нетрезво състояние или под влияние на други субстанции. Това е наистина невероятна трагедия. Това, което сме поискали, да се увеличат камерите за скорост. Преди няколко години Столичната община дари на КАТ две камери за скорост. По информация от КАТ около 20 000 акта са съставени на база на тези камери, но те са крайно недостатъчни. Поискала съм със специално писмо от Фонда за пътна безопасност към МВР да бъдат отпуснати средства за още 20 камери. Това са мобилни камери, те могат да бъдат поставени според вижданията на КАТ, но със сигурност да допринесат за повече контрол. Контрол и силен контрол, това са мерките. Просто по друг начин няма как да се справят с такива шофьори, които на практика са престъпници, карайки по улиците на София с огромна скорост. За съжаление, знаем и други случаи преди това, които имахме, изключително тежки, водещи до загуба на човешки живот. Това е недопустимо в рамките на града ни.